собствеността на искащи изменения и вероисповедание, вероисповедание света на Ехова в България. Те притежават сграда, предмет на дарение, ведно с правото на строеж върху общински имот с площ 324 квадратни метра. Тоест, ето го имота, върху който има стъпноправна строеж. Убито, т.е. урегулираният имот, който виждате по принцип, предвижда в този размер, предвижда застрояване в този вид. Ето го застрояването, което включва и тази сграда, жилищна, която е съществувала, плюс нейната настройка и двуетажна част, като нова в тази част, долната вече на този имот. Предложението, което е направено, е от УПИ, от урегулиране имот в този размер, да се образуват два нови урегулирани имота. Единият е с граница, преминаваща по южната фасада на съществуваща сграда и третираща този имот с предназначение за молитвен дом и останалата част от на юг от съществуваща сграда в очертанията на съществуващото УПИ вече за втори имот, който да бъде общинска собственост с предназначение за обществено обслужване. Това е смисъл на предложението, което е направено и което ви докладвам. Виждате това голямо УПИ в момента, което нашите съграждани от конкретното разпоредане в момента ползват, така или иначе. Забележите, че УПИ-то е общинска собственост, цялото. С докладателя се предлага да го разделим, като и придадем едно УПИ, което е в северната част, да си остане за ползване от въпросното разпоредане, и друго от южната страна, по-малко, което да е на разположение на общината за разпореждане в последствие. Т.е. ние можем в последствие да вземем решение да се разпоредим с въпросното УПИ. Което, да ви кажа честно, аз подкрепям това нещо. Нещо, което не подкрепям, и аз ще направя конкретно предложение за промяна на тази доклада, е в първата точка още на решението, а именно, където четем УПИ за молитвен дом, да си остане УПИ за обществено обслужване с площ не около 547 квадрата, а точно 547 квадрата, като се запазва заварената сграда и се запазват съществуващи градоустройствени показатели. Това е конкретното предложение. Втората точка се запазва така или иначе. Втората точка, която касае в южното УПИ, съответно за обществено обслужване. Мотивацията, която имам, която отново четем в Закона за устройство на територията, където се казва ясно, че в член 134, чета ви дословно, влезете в сила общи устройствени планове могат да се изменят, когато, точка 1, настъпят съществени промени в обществено-економическите и устройствените условия, при които е бил оставен планът. Колеги, аз не смятам, че на този етап по улица 8 марта са настъпили въпросни съществени обществено-економически промени, които да налагат промяна на характера на застрояването. Поради което правя конкретното предложение. Надявам се да ме разберете. Благодаря. Уважаеми колеги, аз ще декларирам пред вас, че няма да гласувам, тъй като не е конфликт на интереси, но аз съм изготвила това тази скица предложение. Мисля, че е редно и коректно да кажа това. Както и да изложа съображенията си, които на мене ми е ясно какво ви смущава. Само че нещата са точно така, както ги представи господин Пенчев, че след като тези хора имат вечни права, имат сград, те по смисъла на закона са заинтересовани лица, които могат да направят предложение. Що се отнася до надстрояването? Значи, действително, първо, застройката беше на два етажа и второ, след като ако ние останем тази съществуваща сграда на един етаж, южният имот, който се създава, също ще е на един етаж, съответно той ще има по-ниска пазарна стойност при евентуално бъдещо разпореждане. Гласували 32 общински съветници, за 32, 22, против 1.